Ей, хубава камера. Харесва ли ти? А? Не върши работа. Черпиш и ти не можеш. Да не да не видим. Не за опит. Не успявам да не го. Трябва да станем с гръб към слънцето. Снимах, не се крие. Когато по-наблизо няма да вика човека да. Елате да минем по-наблизо, сега Сотир да не вика, сега няма какво да... на 100 км. Айде извикай бащата да дойде. Айде! Добре, завърши националното първенство. Започвам с класирането при FJR Пластик. На трето място е Младен Тотев. Това ластик. Баща си малко бега този път. Не знам, просто малко ми е удобно да ви раздавам. Световни шампиони. На второ място е Благовест Иванов. Браво! С медали като прасето. И на първо място е Кристиян Кутев. Браво! Малко тъй. По средата. Искат по средата. Двамата шампиони на второ и трето място. Ма как ги отнеси? Развалят се, карат слабо. На това ето го резултат. Да. Свободно. Добре. По-браво на Кристиян, че ги отвее двамата. Направо ги отбя като са пили домата. Това с третия старт. Ай, с втория и с третия. Така, продължаваме с F3J за юноши. На шесто място е Александър Мандърджиев. На пето е Десислав Пенев. Браво, Десислав! На четвърто Никола Радков. Браво! На трето Младен Тотев. Последно. На второ е Ивайло Димитров. Няма. Валю, И на първо е Благовест. Браво! Сега да ви раздам медалите, че някъде съм ги... Я гледайте насам под медалите после. Така. Вече има. Пред първото го няма. Бронз няма. Така, Джипсите общото праснали бронза. на трето място е Младен Тотев. Браво! На второ е Ивайло Димитров и национален шампион е Благовест Иванов. Браво! Младенчо! Не, отделно, защото те... Вече ги отделяме състезанието, не може. Не може да се вземе медал от тях. Те участват младежи, участват и промъжете. Да. Разделяме на състезанието от до година. Мъжете Няма не могат да хванат медал. Като ракето моделистите вече. Нищо да и те ще станат мъже.
Нали? Всяка реч се дай. Започват други да ги бият. И купата. Горе. Браво. Младене, много дрънчиш, бе. F3K. На трето място е Пламен Василев. Пацо Няма. На второ място е Виктор Николаев. Браво. Браво! Айде една снимка с купата. Дава го! Сега. И пръв е нас. Купата Следва нас. Него го няма. Така, и отиваме на F5 J. На трето място е Никола Радов. Браво, Лети. На второ е Благовест. Да, само гадняри ги събират. Трима. И на първо е Младен Тотев. Правете ги по-леки, ще получите изкривявания. Айде, Радко. Така, сега в генералното класиране на трето място е Кирил Гарабетов. Браво! Малко по-големичък да хвани той ръка. На второ е Благовест. И победител, световния шампион Младен Тотев. Ще ме заболят братовече, бе! И ми трябва да ядат повече, че да не е такова, да не... Дигай. Айде. Браво! Аз сега с дясната ръка. Браво. Това е благодаря на всички за участието, на Ники за огромната помощ при организацията и на Митко Гарабетов също. И ще се видим следващия път в Пловдив. Край на месец. Края на месеца, последния уикенд, 27-28, F5B, F5J. Само, извинявам се да поясня нещо. Тъй като в календара имаше една друга дата, вярната дата е края на месец. 28-9 там. 20, да. Ще го напиша още после, като искаш да пусна регистрация и моля да се регистрирате, за да не стават толкова същите това. Само класовете F5 събота, F5 неделя. Така ли предния? Няма да ги въртим. Като ще опитаме, аз ще да направим F5JJ.